Гледате един съвместен риболов на Мишел Димитров и Петър Петров на язовир Мандра. Избрали са участък от водоема, на който преди два дни се е провел кръг от републиканското първенство по плувка. Днес Мишел е заложил на риболов с щека, а Петър на два вида фидер, с цел трениране на уменията си в тази област поради предстоящо състезание. Основният вид риба, който търсят, е каракудата. Но понякога, въпреки всички внесени промени, не се получава желаното. Има горе-долу едно хубаво нещо. За сега, че там е многото древна риба, многото древната бабушка и оклейките малките, които са, се отдръпнаха. Пак работя на торен червей. Проблема е, че има много малки дребни каракутки, такива по 4-5 санта, дето долу са и папкат всичко, което им подадеш. На 2, на 3 торни червя, на 4 торни червя пробвах, както с Петю са, нали, Петю подсказа, вика, служи една по-тежка плувка 3 грама с 12 кука, той даже вика един на десятка осмица, никакво значение няма. На червя слагащите отнасят, изобщо не ги интересува какво е. И продължавам да храня и малко храничка, и малко кълцан торен. Само че смених страта, легнах пак на царевица, нали, не че на царевичка не взимах бабушки едно попче, нали, да не се мисли, че само каракуди удариха на царевицата. Една каракуда удари и това е. Но става просто и което аз искам да направя. Иначе, ако трябва да ловя бабушки, никакъв проблем. Въпросът не е в бабушките, въпросът е в хубавите каракуди и платиката. След няколко часа престой, ситуацията може да се обобщи последният начин. Петка, не стана моя риболов днеска. Не може, всичко, когато там... Вътре са рибите, това не видя. Не, да, вътре имаше повече риба, да. В интерес на истината. Ти изкарай доста хубави платки, аз платка нямам ни една. Само, защото вече аз полудях от тези дръбошляците, само на царевица. Е, на царевица взимах и мронажи, взимах и бабушки. Той, една каракуда и това беше. На 13 метра сме го гледали много пъти. Това е ясно, филма е ясен. И според мен, колкото повече отива вече към август, нататък рибите ще влизат все по-навътре. Защото тревата, вече трева почти няма отпред. Няма я тревата. Да. Няма какво да я държи тази риба така отпред така. Знаеш, че имало години пък въобще не е имало риболов на щека. Да. Тая година пак даде добре, пак не може да се оплачете, нали? Не. Много го направихме хубаво. И турнира стана добре, да. Станаха много хубави. Но това е сега. Ви се предположение, че няма никой, виж погледни, няма ни един човек. Не е това, което очаква да е. Има няколко дена разлика от състезанието. Виж се, поне на едната дистанция даде риба, иначе щеше... А нямаше вътре. Нямаше, не. Аз последните риболи на фидове преди състезанието, вътре рибите бяха спрели. Но его сега, така мантра знаеш. Много на работа. Еднакво плитка, тази риба може да бъде навсякъде. Важно, че поне едната система проработи, поне, нали, да се... Ма не, за първи път да ти кажа, право вземем муронаш на царевица. Което и нещо е. Ми гладен. така е, приятели, сега тук мандра е така, има риболов, но не всеки път може да се оцели мястото. Затова тук е хубаво да имат, нали, късо, като дойдеш, нали, да може да си комбинираш нещата. Но мисля, че сега поне за мен риболов се получи много добър. Сега рибите са много хубави. Ебе, идеални риби са, бе. Повече за този летен излет в компанията на Мишел Димитров и Петър Петров на язовир Мандра можете да видите предаването на Слука, излъчвано само в програмата на Хоби ТВ.